Над 230 любители на колоезденото се включиха в обиколката на обекти в Разград, изградени или ремонтирани по европроекти. Спортната проява е част от кампанията Дни на Европа в Разград, организирана за 12-ти пореден път от Областния информационен център съвместно с общината. Това събитие се превърна в едно от знаковите в нашата дейност като Областен информационен център. Тази година имаме очакването за рекордно участие в колоездачната обиколка на обновени с европейски средства обекти, която инициатива е припозната от Европейската комисия като добра практика, е препоръчана на останалите държави членки да я прилагат в своите дейности по популяризиране приноса на европейските фондове за развитието на общността. Стартът беше даден на площад Независимост, реконструиран по оперативната програма Регионално развитие. Колоездачите на възраст от 4 до 78 години преминаха през централния булевард на града, а последната спирка беше археологическият резерват Абритус, превърнат в туристическа атракция също по европроект. Много ми харесва, всяка година виждам все повече участници, което ме радва и се радвам, че спортът се развива в нашия град. Рядко се вижда напоследък толкова деца и млади хора и толкова и възрастни, като мен и по-възрастни, които идват и така с удоволствие минават тези 2-3 километра, което хем е здравословно, хем сближава хората, хем показва, че има неща, които все още могат да ни обединяват. Близо 1/4 от участниците, освен добро настроение и тонус, както и фланелки и шапки с логото на инициативата, получиха и предметни награди от томбола. Подаръци имаше за най-малките и най-възрастни участник. Най-чакани бяха 4-те големи награди – тротинетка и 3 маркови велосипеда.